Момчета, знаете, аз съм ви медик. Така че като има... Пази ме! Още един жив има! Как е дал? Там е до него, не видях как е до него. Изтегли го, ако можеш. Не го виждам. Изтегли го, изтегли го, изтегли го! Колко секунди трябва да налетим се? Опа. 2 минути. Добре. Има са. Така, момчета, добре. Ходи ги извикай да отдолу спусне. Има, ама трябва. Иво, нещо? Хора, дайте стекло нагоре. Ето го. Ето, виж. Транспорт е минал. Да, точно от тях. На 11. Аха. Не. Изтегна. 15-20 метра. Един го изкараха, само други. Его е лежи, аз го виждам от тук. Контакт долу дясно в дървето. Аре, движете се, аз съм медика. Давайте напред. Стрелят ни от някъде. Имаме контакт долу десен фланг, 3 души се опитват да минат. Его е. Ходи по мина, да. Внимавай, че оттам го биха наши. Аз трябвах им там интересно, обаче да ми ги толкова. Трето, долу! Зад него! Ясно! Зад него! Добре, удари! Значи съм го стърил. Убит!